отново. Аз съм в компанията на една от най-ярките звезди на нашия шоу-бизнес. И сега към нас, Анеля, ще се присъедини една изключително също ярка личност. С голям замах е тя. Колоритна личност, човека, глас. Аплодисменти за Краси Аврамов и новата му песен «Двама». Благодаря ти. Заповядай. Как се чувстваш, Краси? Прекрасно, в такава компания. Страхотна компания, нали? Чест и почитание. Много сте сладки. Двамата, знам, че сте се запознали на концерт на Анелия, нали така? Да, лично. Аз присъствах на нейния концерт. Тя ме забеляза в публиката. А! И ти ли тук? Да било от тези големите концерти, значи. Които ни липсват на всички в момента. Сериозен концерт. Където пееше джаз, поп. Просто спомня, че настръхнах тогава. Ти спомниш ли себе, Анелия? Е, как да не се спомня? Нали? Хубавите. Ами, тогава самото участие беше такова, че искаха освен нашата музика и друг стил. Самия клуб, който посещавах, си държеше на различен стил музика. И когато го видях, наистина много приятно се изненадах. Изненада, и така грейнах. И аз сега съм по същия начин. Краси, ние с Анелия си говорихме за нещата, които сме научили по времето на пандемията, на първия, на втория локдаун. Ти някакви нови странни такива таланти и хобите проимали тогава? Значи, трябва да ти кажа, че по времето на моята пандемия, освен че се задържах повече вкъщи, моите съседи вече почват да се слагат шумоизолация навсякъде. Защото си човека клас. Абсолютно. Разбирам. Обаче започнах да правя, между другото, защото аз съм много давно го правя това. Правя страхотни полюлей от изкуствени цветя. От коприна, силикон, сам ги правиш? Плат, да. И става, ти казвам... Е, откъде това артистично? Успях да продам вече 10 полюлея, само за последните 5 месеца. Ние ще ми се сложим в офис и трябваше да ги донесеш. Трябва да кажа, с удоволствие по-нататък бих направил с голяма радост. Страхотни са. Отделно направих аудиокнига, моята книга «Между два свята». Успях за 2 месеца да я запиша в аудиоформат с мой глас. Ей, страхотно, и браво. И може да намерите, да, има и навсякъде вече в интернет, така че... Браво. Караш си колата и Краси Аврамов ти звучи. А ти книга, Анелия, всяка се замисля. Мен ми направи впечатление, че наистина сега като го слушам, като говориш, през цялото време на първата част ми беше някакси хумористично, даже не знам дали усетя, не може да се концентрирам. Ми беше... Напълно концентрирана си, въобще не го мисли. Както и да е. На мен ми направи впечатление, че пък и при първата вълна на пандемията, и при втората, само си почивах. Този период го отдадах само на почивка. А сега и пред третата не знам как ще е. Ами трета и четвърта, нали имаме ваксина? Идейте бе, моля ви се, трета. Стига. Няма да понеса трета. Нека да е ведро. Това ми направи впечатление, че аз се отдадах наистина на 100% почивка, изкарване с дъщеря ми, времето да ми е пълноценно, качествено. Готвене. Готвене силно казано, защото аз... Градинка цяла си направи, сега няма да караме и да готви. Не, биоградинка.
Пак ще почна да говоря глупости, както в първата част. Ще те спра. Или тръгвам да говоря нещо нормално, сега преди малко пиарката ми се скара, века много си лигава на това. Значи най-мразим пиари. Най-мразим пиари, някой да ви дава... Ами тя не е свикнала, тя ме знае като сериозна жена, така само глупости говоря. Не, в нашето предаване никой не се взима на сериозно, дори за сериозните добре, неща. Добре, не за сериозно, но просто не мога да се концентрирам от чегите ти. Съжалявам. Не стеш да ме плеснеш ли? Не мога да те пипна. Аз съм тук. Да, обаче знаете ли, че вие колко не смешно да е това, което ще кажа. Сега имате нещо общо. Наистина много кофти ще прозвучи. Защо го започнах така? Но и на двама ви са ви влизали в злом в дома. Чакай, има разлика основна. Едните краси при тебе бяха барети. Да. При тебе не си имала чак такъв късмет. Сега се шегува с теб. Няма да се шегува с това, но с краси... Мога ли да се шегувам малко с тебе? Да, с краси окей, с краси окей. Не успяха да проникна в дома ми. Само на камерите си ги видяла. Сега да стига... Обаче виж, при краси историята е съвсем различна. Стига да се връщаме. Там даже е бил покорен. Ако трябва да разказвам както си беше, трябва да ти кажа, че си беше ужасен филм. Знам за това, да. Обаче аз след известно време започнах да гледам съвсем комедийно на това нещо, защото беше и наистина смешно. От времето понякога нещата винаги да, са смешни. Да, аз успях в това време да извлека смешни елемент от цялото това просване на земята, хвърляния плакат с моето лице. Пише Краси Аврамов отгоре върху главата ми е сложено. И те викат, кой си, нали? Беше ужасно. Да. Но се разминах с пукнат зъб само. Ама после обезщетение взели за това нещо? Не. Не ги ли осъди? Не, защото... Бяха други обещания и нямах време да се занимавам вече. Тръгнах. Краси си. Ми не. А не, ля, вика, не се ще губи с това, не е смешно. Не. Сега в момента не мога запреш, матко. Да. Е, не, то когато е на твоята глава, е друг. Да, определено. Господи, пустим. Чакай, мога да ти кажа нещо друго, с което Краси ще те пръсне. Ще те пръсне. Това е нещо, един твой талант, за който ти не си показвал много пред хората. Особено хората те знаят като човека глас. Предимно пред хората беше показано. Не съм го правил вкъщи. Краси, ти си мим. Да, съм... Да. Чакай, правилно ли казах? Мисля, окей ли да се казва? Аз се занимавам с пантомима професионално от 7 годишен. Имам над 500 спектакъла, които съм направил по целия свят. Но когато станах вече изявен човека глас, като че ли някакси цялата ми така сила и повече внимание отиде в музиката. Иначе пантомимата ми е сърцето, а музиката ми е в кръвта. И... Нека да видим това сърце. Анелия, сега ще гледаме. Аз искам да дам на Краси няколко ситуации. Например... Показваме. Коя? Аз се помолях даже за сцената помоли, обаче... да изиграе нещо с мен. Тя вика, я ми да покажи какво показва. От мен ще изглежда доста неприлично. Да. Не, беше за мечтата, която секси. Не си постигнала ли? Не, беше секси. Не. Това, което накарах да направи, беше много секси, но тя не искаше да го покаже. Покажи му се. Сега ще го покажа. Добре. Краси, ще ми покажеш ли с пантомима, коя е най-голямата мечта, която... Къде застана? Пък не си... Където ти е удобно, която не си успял да постигнеш. Най-голямата мечта, която не си успял да постигнеш. Каква е тя с пантомима? Окей. Значи си искал да бъдеш диригент? Диригент, или да. Джедай? Или джедай. Добре. Следващото. Как гледат критиците на теб? Критиците? Да, или какво би отговорил на критиците? Критиците тогава? Гледат така на мен. Я. Е, така гледат. Добре, какво най-много обичаш да похапваш? Накарай го да имитира. Гледай. Това са спагети. Дайте близък, моля. Опитай. Не, няма хидрати. Yeah! Не,
Какво да имитира? Пак пропуснахме, вече свърши. Кое да имитира, бе? Край, тихо. Това се е нашата малка тайна. Добре. Вашата малка мръсна тайна. Не. Между нас не би трябвало. Трябваше да ви покажа как се гълта спагет. Пробвахме зад завесите няколко пъти. Не се получи, не знам защо. Не, не, получава се така, да използваш езика си с по-пърз движение. Просто изглежда много неприлично. Трябваше ме да го имитирам. Еми, какво бе? 8 декември, бе? Какво бе? Просто. Какво бе? И на 8 декември... Я пробвайте. Да, такова ли? Как се иде спагет? Благодаря. Почувствах се като леди из китника, без леди без китника. Да улекоти малко разговор, да се опитаме да го направим даже леко по-леко това, което е било до момента. И ще вкарам Хели в студиото в този момент. Колеги, дайте ми балоните с Хели, защото не може тук да има двама такива гласове и аз да не мога да достигна тези висоти. По никакъв начин. Може ли да познаете за какво са тези балони с Хели? За купон. Разбира се, че е за купон. Той ще влезе в нашата уста, Анелия. Да. Ти гледаш в неведение почти. Знаеш ли какво е това? Всеки ще пее песни с Хели, разбира се. Аз ще ви изтегля песните. Червеното е лището за тебе. Ама аз съм зеленото втора. Зеленото е краси. А, ти водиш, да, бъда да пръв. Първи. Добре, аз ще бъда пръв. Чаша вода. Тогава чаша вода. Ето тук има от тази страна. Ето, заповядай, Краси. Благодаря. Хоп. Този. Червеното е за мен. Давай, ти зеленото ти е ти за Краси. А пък сините са за мен. Вие ще пеете ваши песни, а аз ще пея, разбира се, песни на Веско Маринов. Браво! Не, това аз бях със сините неща. Горчиво вино. Горчиво вино ще пея. Я ми дайте мелодията пак. Цвете, ще ми запееш ли мелодията? Как? А, така. Горчива обич, нека не пим. Хубаво, така. Стойте. А, така. Как става ли? Аз, майко, аз ще ви помагам. Шляц! Чакай! Една, две, три, добре. Горчива обич, нека ме опива. От старите винари още знам, че истинското вино е горчиво. Може ли те държи? За подсладено няма да те дам. Червено. Добре, аз с червените са. Червено, аз ще ти подготвя балонче междувременно. Айде, горното ще вземе. Коя е песента? Всичко води към теб. Всичко води към мен. Абсолютно вярно е това, че всичко води към мен. Аз ли да отрежа? Дай, дай. Така. Добре, всъщност, айде. Ако искаш, хвани от едната страна. Така. Чакай малко сега, така. Хвани го, държиш ли? Да. Дай му! Така, и... Хубаво. Дай, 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 дай. Всичко води към тебе, зная. На парчета разкъсваш ме бавно пак. Ти си ми в кръвта и към теб леча Анна. Това вече е без Хели. Вече е без Хели. Да. Краси, да. Ти си с зеленото. Заповядай. Коя е песента? Оф. Защо оф? Illusion. Illusion! О май гот! О май гот! Това ще бъде последния такъв глас тази вечер. Добре, балонче. Искаш ли ти да асистираш на Краси, за да му отрежеш на крайника? Ножица. Добре, добре, няма проблеми за фермата. Така. Краси, съжалявам, държи. О, добре. Добре, че си... Ти си го хвърляваш, че мога. Иллюжън е песента. Да. Айде, че на мен още ми се пее Веско. Геми, геми! Защо ходиш? Трябваше по-маничко. Чакай, аз не чух! Ти ми даде цялото да глътна. Ами не гълта, бе! Аплодисменти за Красия, браво! И за Анелия, аз трябва да стана. Аз трябва да се изправя.
Хора, благодаря ви, че ми бяхте на гости. Времето напредна, така че тези бони ще останат за партито ни след това, а то ще продължи, дами и господа, не само след това, а и след тази кратка пауза, която ще направим. И стойте пред екраните, защото следващия ми гост е новото откритие на Криско, а при него празно нема. Не го пропускайте, връщаме се веднага след рекламите.